Дай ми ручката, дай. Дай ми ручката, дай. Да те изям. Абе, дай ми да те изям. Дай да те изям цялата да те изям, цялата. Чакаш? Да махне тази очилата и сега да належиш. Да належиш, да належиш. Тя пък не се смее сега. Ау, че ме дращиш. Ох, че ме дириш. Дай ми. Дай ми. Имай го много. Това е написано. Крайте ли мало да къпа. Това, че имаше на 11 и на 12 проблеми, сега е работа на процедура, имаме прокуратура, имаме съд. Нека да се види, но е важно да се знае истината. И тук големият въпрос са други. Кой е имал интерес музика танцува. да манипулира? Пусни тази музика танцува. Как е щял той? Пусни музика танцува. Изборите. Интересно е да чуем вашите отговори. Кой е имал интерес? Как е щял да ги манипулира и какво? Тези книжки, кой ще ги събира? Кой ще събира книжки? Аз събираме книжки. Като президент, аз Ай, какво? Не. За прокуратурата и съда. Но вие ли се струва, че нещата ще потънат за пореден път? В каквато и посока да е манипулацията? Първият вариант да са били подготвени за транспортиране и за манипулиране. Б, втори вариант, някой Нещо има в устата. натопи. Какво съм четката? По този начин също да манипулират. Това се взема в мечет. Ако потъне, Я не ще гласа ми един на земята.